Днес Христо Грозев ще включим в коментар за събитията в Москва. Сготвиха ли готвача на Путин? Прогнозата, тя звучи като зловещо пророчество. От преди 10 дни Христо Грозев в разговор за Financial Times казва, до края на годината Пригожин ще е мъртъв или ще има втори опит за преврат. Не виждам как няма да се случи поне едно от двете. Добро утро, здравейте. Добро утро, Виктор. Вчера още в първите минути на съобщението на BBC, откъдето видяхме, че Пригожин вероятно е мъртъв, а това поне за сега се потвърждава, се припомниха и тези ваши думи, тази ваша прогноза. Много убеден сте към момента на този разговор, че или Пригожин ще бъде убит, или ще се опита отново да направи това, което не успя преди 2 месеца, на 23 юни, поход към Кремъл. Как се чувствате като човек, чиято прогноза зловеща се е сбъднала? Всъщност искам да допълня тази история от прогнозиране, тъй като в края на декември миналата година, всъщност в друго интервю, прогнозирах, че ще има преврат или опит за преврат от самия Пригожин. Това не е никаква такава способност екстрена, екстрасенска. Това е просто следение на историята, на руската история, както и на това, което ми казват определени източници в самата организация на Пригожин Вагнер, с които общуваме през месеците и през годините. Ако се фокусираме върху това, защо бях убеден, че Пригожин ще бъде направен опит за покушение върху Пригожин или ще бъде ликвидиран, това е свързано просто с политикацията, която беше направена към него от самия президент Путин. Той го нарече предател публично в няколко часа след началото на този опит за преврат. Няма исторически прецедент, в който Путин да нарече някой предател и въобще руското ръководство или съветско ръководство преди това да нарече някого, да го назове предател и да няма опит за ликвидиране на този човек. Затова и бях убеден, че ще стигне на това, което се случи вчера. А другата част от анализа ви, че ако Пригожин пък е жив, задължително и на всяка цена ще повтори това, което опита да направи. Това на каква информация почива? Той създаваше впечатление, че поне физически страни от Кремъл, последния му запис, на който се появи, се оказа от Африка, създаде впечатление, че свършва с претенциите си към Москва и ще работи някакси в периферия. Да, той може да е искал да бъде така, да е вярвал. По-скоро е вярвал, че си е решил проблема, след като е обещал да не се меси повече в войната в Украина, за да не взима повече към себе си всичките кредити за това, което се случи в Украина, тъй като той беше набрал голяма популярност сред крайно дясното патриотично лоби в Русия. Привиждате се като бъдещ президент. Смятаха го всички за много по-качествен главнокомандващ от самия Путин. Това беше причината всъщност той да бъде възненавиден в последните месеци преди да започне този поход към Москва. Но въпреки това обещание, всъщност той вече беше назован предател и нямаше път назад. Но това, което се случи последните няколко седмици всъщност и защо моята прогноза беше за по-късен период, че някъде към октомври-ноември ще бъде покушението срещу него. Но всъщност това, което се случи в Африка в момента, според мен е забърза, ускори нещата. В Африка се случва това, че Пригожин не се отказа от своите амбиции в Африка. Той имаше няколко страни, които беше взел на лична, ръчен контрол, като Мали, като Централна Африканската република, като Южен Судан. Страни, в които той не само предлагаше своите войници и войска като неофициална войска на местните диктатори, той им предлагаше цялата програма, политически консултации, медийна подкрепа. Така че те го привиждаха като техен колониален, да го наречем, съветник. И той се върна и не се отказа от това, като в същото време генералите около Путин имаха абсолютно пълната амбиция и бяха разбрали, че те ще поемат и територията на Вагнер извън Русия, в Африка, тъй като да не забравяме, че там са големите пари, там са диамантините, конкуренция, мини, да, там са златните мини. Конкуренция и интереси за тези нови територии, възприемани като колонии. От
Тук, всъщност, вие сте видели, предполагам, и кадрите, които се споделят от Тверска област. Една жена хваща момента, в който самолета с липсващо крило пада. Други кадри показаха на земята какво логично се е случило и самолета е в пламъци. Но и в телеграм канала, свързван с Вагнер, сива зона, са сигурни, че става въпрос за употреба на противовъздушна отбрана. Там се използва същата дума, че предателите стоят зад смъртта на Пригожин, между другото. Същата дума е употребена. Но говорят за два характерни пукота с по две ракети към цел се активира противовъздушната отбрана и казват, че и последите си личало. Другото, което видях като коментирана версия, пък е взрив отвътре навън, терористичен акт. Вие по тази тема какво мислите за естеството на взрива? Това, което ще видим при всички положения, е едно множество от различни версии, които ще излизат от руските пропагандни канали. Тъй като този филм са го гледали преди, през 2014 година, когато руска ракета порази пътнически самолет на малазийските авиалинии с 298 души на борта. След това се появиха буквално 19 версии за различна причина на това как е паднал самолета. Това виждаме и сега. Има голяма разлика между това, което се случи в 2014 година и сега, тъй като в момента има толкова много недоволни източници вътре в ФСБ, вътре в ГРУ, в Министерство на отбраната, които постоянно пускат вътрешни документи, вътрешни записи. Има и толкова много руснаци, които снимат с телефоните какво се случва, че предлагам да изчакаме 2-3 часа и ще стане ясно днес какво точно е свалило самолета. На този етап има две версии наистина. Първата е поради това, че има свидетели, които съобщават за два взрива, точно преди да почне да пада самолет. Това съвпада наистина с начина, по който работи ракетата С-300, т.е. с две наистина ракети, които се пускат по въздушна цел. А другата версия е все пак, че имало заложена бомба на самолета. Аз не изключвам вероятността руската пропагандна машина днес да пусне версията, че това е било украинска терористична атака, което няма никакъв смисъл, тъй като ако Украина можеше да спали самолета на Пригожин, ще да го направи тогава, когато Пригожин атакуваше доста ефикасно украинските войски, а не сега, когато за тях това е абсолютно безсмислен. Сега за последиците. Според вас това ще има ли смразяващ ефект и възприема ли се в руското общество като демонстрация на саморазправа неприкрита? Или Путин няма интерес да изглежда като сатрап към тези, които са били във вътрешния му кръг и това е имиджова щета? Това се питам. Това е лесен въпрос с лесен отговор. Единствената причина Путин да направи това, което направи, е именно да изглежда като сатрап. Той трябваше да прати това справедливо послание към всички други. Това е една мафиотска страна, в която се работи по принципа на наркомафията. Ти, ако си тартор на мафията, но ти позволиш някой да хвърли ръкавица към твоята власт, без да го ликвидираш след това, ти си никой. Така че Путин беше в състояние, в който трябваше да го направи това. Трябваше да го направи по начин, по който всички да знаят, че той го е направил. Проблема в случая е, че има голяма военизирана част от руското общество, която вярваше в Пригожин, която го харесваше повече от Путин. Тези хора не са убити, те все още имат бойни навици и достъп до оръжие. Така че интересното, което трябва да наблюдаваме следващото няколко дни, е дали тези хора, които са обезглавени, тъй като нямат ръководство, да не забравим, че не само Пригожин беше убит, но и Уткин и шефа на охраната на Пригожин, дали те ще могат да се самоорганизират и да започнат този втори преврат, който аз очаквах, ако самия Пригожин остане жив, да бъде иницииран. А според вас за руския елит това какъв ефект ще има в твърдяване на подкрепата за Путин? И ако има някакви ядра на недоволство и на въобще разговори за смяна на режима в Русия, ще бъдат ли прекратени? Той гарантира ли си с това събитие спокойствие? Не си гарантира. Той имаше два лоши избора. Направи един от лошите, може би по-добрия избор от двата лоши избори. В случая ние ще имаме период, в който генералитета, всички, които под
една или друга форма симпатизираха на Пригожин. Например, генерал Суловикин, който е един от най-уважаваните генерали в армията и който беше свален именно заради симпатията към Пригожин, беше свален от длъжността му, дори беше под домашен арест. Всичко това са хора, които имат капацитета интелектуалния и физическия да направят един по-качествен преврат от този, който Пригожин направи. Те ще бъдат неспокойни, те няма никога да бъдат в състояние да заправят това, което Путин е направил с Пригожин, и винаги ще готвят, ще чакат по-удобен момент. И това не е само мое мнение, това е мнение и на хора вътре от елита, с които разговарям. Допуска ли се все пак вариант за случайност? Или няма такива неща? Случайни? Случайни неща няма. Поне не съм намерил човек в Русия, който да смята, че това е случайност. Също така изключвам изцяло варианта това да бъде атака, това да бъде ликвидация от страна на негов конкурент или на някой друг негов враг. В Русия Путин плаща репутационната цена за всяко такова действие. По този начин, както преди точно 3 години бяхме убедени, че именно Путин е дал командата да бъде отровен Навални, точно преди 3 години, между другото, на тази дата, защото никой друг не може да се позволи да направи нещо такова и да ликвидира опонент на Путин, при положение, че Путин ще плаща след това репутационната цена, също може да се продължи в случая и към Пригожин. Путин е дал тази инструкция. Моля ви да коментираме и ситуация, която засяга вас и онзи случай с тримата българи в Лондон, за които гръмна и пресата в Лондон и бяха задържани по подозрения за шпионаж. Ние разговаряхме с ваш колега от Белинкат, който направи връзка между ваш сигнал, който сте подали, за да се провери проследяване на вашето местонахождение, когато сте на територията на нашата страна в България, и дали не са давали указания от един от тримата задържани за шпионаж. По-късно това, мисля, че беше отречено. Видях цитат от вас, че нямате връзка с подаването на сигнала и посочването на тези трима българи, за да започне работа по тях. Уточнете какъв е случая и вие имате ли съпричастност към подаване на сигнал? Доколкото аз знам, нямам съпричастност. Аз не съм подавал конкретен сигнал, освен този публичен сигнал, който направих в началото на годината, чрез изказването си през парламента, в който посочих присъствие на руско разузнаване на българска територия, което не е спряло от 10 години насам и повече. Възможно е прокуратурата да се е самосезирала след това, но аз не съм причината да бъдат арестувани, не по мой сигнал, са арестувани тези трима души. А основното, което знам по случая, за съжаление, не мога да го споделя все още, тъй като е предмет на съдебна тайна, и очакваме края на септември, когато, доколкото знам, ще има съдебно дело и може би всички ние ще разберем много повече за това какво са правили тези трима. Добре, очакваме да мине още малко време, за да бъде възможно да споделите и това, което в момента е спестено от вас. Благодаря ви, Христо Грозев, в коментар за краят на Пригожин и може би началото на други събития в Кремъл и в Москва.